Златна окраса, епизод 2. Вчера ви показахме Сливен, днес показваме Ямбол с окраса за десетки хиляди. Каква е коледната комета? Цената, това не е кометата, което показваме. Е, това е кометата вече. Ще отидем на място да я видим пък колко и по-светло, макар че потъмно е по-впечатляваща. 86 хиляди лева. Красива 82, е със сигурност. Да. 82. Красива е със сигурност. Дали струва обаче толкова? Към Жоро Манев сега, когато включваме от Ямбол. Добро утро, Жоро. Добро утро. Здравейте от центърът на Ямбол. Тук се оказа, че в България е единствената падаща комета в самия център на града. А късно с нощи се проведе официалната церемония по запалване коледното осветление в града. Тук обаче хора задават въпроса, редно ли е, скъпо ли е, нормално ли е това коледно осветление, тази коледна падаща елха, да струва над 82 000 лева. Ето е и нея. Виждате я, тя се намира в центъра на града, на мястото, където през вчерашния ден е имало буквално хиляди деца с техните родители. Господин Кирязов, след Сливен идваме в Ямбол. Наистина ли това коледно осветление, този елемент от него, е над 82 000 лева? И как община Ямбол го закупи? Как отделихте пари? И така, не ви ли се вижда малко скъп? Да, красив е определено, няма как да кажем нещо друго. Първо ви благодаря за включването. Искам да ви кажа, нали, Коледа всички я свързваме с много благородство, с радост, с светлина и ние сме изключително радостни, че имаме именно тези елементи. Знаем много добре, че малко преди година Ямбол беше обявен за град с най-красива коледна окраса. Нашето желание наистина да предоставим на нашите съграждани, най-вече на нашите деца, наистина да се гордеят с нашия град, да им бъде приятно да се прибират в Ямбол. Всички знаем, имаме възможност да пътуваме в чужбина, каква е еуфория предизвикат включването на коледната елха в европейските градове. Искаме нашите граждани да се гордеят с тази коледна окраса и сме избрани с изключително така голямо желание, с голямо внимание подбрана фирмата. Искам да кажа, че фирмата е световен лидер в производството на коледна окраса. Това е италианска фирма, която за първи път представя такъв голям елемент в България и е направила наистина огромна отстъпка. Могат да проверят всички от ценовата листа в сайта на фирмата. Тази е почти два пъти по-евтина. Тоест няма обществена поръчка, вие сте избрали договаряне с италианска фирма. Точно така. Това са, ако става въпрос за трите елемента, които са в момента на площада на град Ямбол, огромната комета, цената става въпрос и за надписа, който виждаме в далечина, Снежният човек и 3D скамейката. За съжаление в момента осветлението е на механизъм изпрян, но всички могат да видят. Кометата е от две части, изцяло от алуминиева сплав, която е сертифициран с най-добро качество за издръжливост и здравина. Електрическите елементи и модули, които са използвани, са производство също на италианската фирма, също сертифициране за влаго и прахо устойчивост, така че за нас е изключително важна безопасността. Виждате колко е голяма, тук минават хиляди жители на нашия град. И хората коментират, че т.е. не могат ли тези над 80 000 лева да бъдат инвестирани на друго място? Т.е. добра инвестиция, т.е. добре похарчени ли са тези пари според общинското ръководство на Ямбол? Според нас са добре похарчени. Още повече за нас е важно и одобрението на най-вече на нашите съграждани. Ние видяхме вчера колко много наши съграждани, гости на нашия град бяха тук на площада и с изключително радости и ви благодаря за включване да използвам така широката аудитория на Нова телевизия, да заповядат в град Ямбол, да видят коледната окраса и това е един начин и да се презентираме по един много добър начин. Надяваме се тази година да спечелим награда за най-красив град. В момента имаме и коледен пазар, така че заповядайте в Ямбол. Пак да се върнем на темата, т.е. вие не се притеснявате от коментарите на част от жителите на Ямбол, че над 82 000 лева за тези елементи са изхарчени от общинският бюджет за коледната украса на града. Не се притесняваме. Още повече, както ви казах, могат да се погледнат ценовите листи на фирмата и да видят, че на нас не е правена изключителна отстъпка, да не говоря, че това голямо съоръжение се пристигне в Ямбол с тир от Италия, което изобщо не е включено в цената на фирмата и нямаме абсолютно никакви притеснения. Да, винаги ще има хора, които ще има недоволство, но на нас не е така важно по-голямата част от хората и хората, най-вече, които са в Европа, знаят каква е коледната окраса в хубавите европейски градове. Ние искаме да бъдем като тях, да се гордеят нашите. Аз ставам впечатление, че българските общини определено имат средства да отделят и за окраса. Нека да има красиви моменти. Така, това беше коментара на общината. Да, и господин Кирязов. Едно нещо споделя за първи път пред вас в тази тема. Заповядайте екипа на Нова телевизия. На 13 декември откриваме и първата синя писта в България. Използвали сме най-съвременни технологии на водеща швейцарска писта. Няма да питаме колко струва към този момент. А съревнование като че ли между градовете
цените се оформя, къде е по-скъпа коледната украса, дали е нормално, както казва част от гражданите, според аршина на едни е много скъпо, според други това е добра инвестиция. Но очевидно, ако търсите коледни забавления, може да минете и през Сливен с джудже и бутукче за над 25 000 лева и тази единствена на Балканите, оказва се, падаща коледна звезда, която може да видите само в Ямбол за над 82 000 лева. Еми да, явно трябва да избираме дали да е красиво или да е ефтино, докато иначе се възхищаваме на коледната украса на Будапеща, на Прага, на... Дори Виена, на Букурещ, които пък бяха купили старата украса на Париж. Mm-hmm. Бях впечатлен за първи път, отивайки в Букурещ по това време на годината, че още от покрайнините, там също имаше проблема, бордюри, няма тротуари, обаче украса от всякъде. Много-много украсен град. Така че наистина трябва да се ориентираме и ние какво искаме. От една страна винаги сме били недоволни, че българските градове са неосветени и неукрасени. Няма никаква празнична атмосфера. Разбира се, в тая беднотия с този стандарт на живот винаги възниква въпроса и за цената. Така че ще отидем и на други места по празниците, къде е най-хубавата украса. Ако има проблем с цената, той ще бъде поставен и се надяваме да получаваме и отговор, както стана в случая. А иначе очевидно има състезание между градовете. Сега